Времето работи в полза на Борисов, според мен. Защо? Ами захладня. И хората, предполагам, че ще умрат от страх, ще се приберат. След всички добри стъпки на управлението, хората ще се разобедят, аз съм убеден. И непременно ще се скрият обратно от домовете си. Мисля, че вчера излязоха в още 7 града предоволни хора, които да изразят радостта си от управлението на господин Борисов. Така че изглежда и те са се подвели. Повечето от хората, които излязоха по площадите и по улиците в България, излязоха от завист. Защото всъщност не могат да преживеят успехите на управлението. Последната отсечка на морето, 6 километровата, е всъщност повода на бликналата завист. И излязоха и заради еврото, защото искаха да съсипят еврото още преди да са неприли в чакалната и сега са толкова нещастни. И затова излязоха на улиците. Господин Владимиров. Според мен опита за ирония и избягването на... Защо ирония? Не мога да разбера. Това са думи, изразени от премиера. И внушения, дадени от него. Как така ирония? Смятате, че премиера не е прав? Злоумишлено е всичко това. Ние сме събрали по-голямата част от хората, които успяхме да поканим на площада, са лумпени и тулупи. И не може да се очаква някакво друго поведение от такива хора. Ние сме събрали нискокачествена биологична маса, която наистина изразява радостта си, но не трябва да забравяме. Ние сме прости, както каза министър-председателя, той също и затова се разбираме чудесно. Вие, да, но не трябва да подценявате, да. Не трябва да обиждате така хората, защото в този аз протест... Аз не обиждам, аз цитирам министър-председателя. Вашите хора, които втори път усещам, че не сте съгласен с министър-председателя и не се отнасяте сериозно към неговите изказвания. Не мога да го разбера защо. Опитите ви за смешки не са много оригинални. Ама вие наричате смешен вашите... министър-председателя в момента. Вие не дейте, дръжте се авторитетно. И не ви прилича. Не трябва да имате нещо. Или когато Радев назначава на жена си нещо. Аз защитавам господин Пеевски, защитавам господин Домощиев, защитавам главния прокурор и министър-председателя. Къде до тук ме чухте да защитавам госпожа Радева? Да, той... Очаквате ли? Защо сте толкова агресивен? Аз съм агресивен. Ами, ето виждате какво съгласие и радост цари. Агресивни са хората от този ден, агитките, на които бяхте довели на вашия протест. Аз ги доведох, между другото им платих. Имам едно чекмеджо, там плаща. Не разбирам защо в Нова телевизия имаш такова отношение към министър-председателя. Какво? Аз го цитирах няколко пъти, вие смятате, че това е ирония. Всяка подкрепа на тезите му смятате, че е ирония. Защо така? Добре, каква е прогнозата ви за предстоящите дни, месеци? Очаквате оставка? Очаквате служебен кабинет или експертен такъв? Няма кой друг да управлява България. Как така да очаквам оставка? Нали чухте, че ще се щупи държавата, ако някой друг управлява? Аз не мога да си помисля такова нещо.